Здравейте! Виждате ме в малко по-нестандартен вид. Сега съм в един спортен екип, защото преди малко скачах на въже. Нещо, което изключително добре движи лимфната система. При много хора с акне има стагнация. Изключително важно да се движим, за да можем да движим и лимфната система. След като съм поскачала малко на въже, ще си направя ежедневният рехидратиращ тоник. За тази цел аз използвам една голяма бутилка от литър. В водата слагам Concentrace, Trace Minerals Drop, за да мога да реминерализирам клетките си. Също така слагам половин чайна лъжичка малдонска сол, камо-камо за допълнително витамин С, сокът от половин лимон.